Здравейте, хора! През последните две седмици ви занимавам с новата бюджетна конфигурация с процесорът на AMD Athlon 200GE и видеокартата GTX 1053 GB. В миналото видео направихме обстоен тест и разбрахме колко добре вървят игрите на тази конфигурация за под 1000 лева. Днес обаче ще изпълня обещанието си и ще ви покажа колко добре можем да играем, ако премахнем видеокартата и останем само с видеоядрото, с вграденото видео Vega 3 на процесора. Такава конфигурация, впрочем, е качена като отделен продукт на сайта на Young Computers и струва малко над 600 лева. Този клип е направен със съдействието на Young Computers. Може да използвате код за отстъпка AndroVlog за целият сайт на Young Computers. И така, време е да започнем с тестовете на тази ултрабюджетна конфигурация за едва 600 лева. Ще пропусна теста на процесора с Cinebench, защото вече, както знаете, го тествах в предишния клип. Хвърляме се директно към игрите. В този случай е адекватно да тестваме дори игра като League of Legends. Все пак играем на вграденото видео и то на процесор, който целия струва едва 120 лева. Записал съм геймплея директно на камерата от екрана, така че качеството може да е леко компромисно, но това е положението. И така, по подразбиране настройките бяха на Medium High при резолюция Full HD. Тук се получиха доста добри резултати от 71 среден FPS, 23 минимален и 156 максимален FPS. Реших да видя какво ще стане, ако сложа настройките на максимум. Получиха се средни кадри за секунда от 64, минимални 16 и максимални 99. Имаме спад, но честно казано, дори на максимални настройки усещах, че мога спокойно да играя играта без видими проблеми. Може би най-важният въпрос тук е може ли да се играе CSGO. При тази игра високият FPS е по-важен от красотата на графиката, тъй че счетах за адекватно да го тествам на минимални настройки при резолюция Full HD. Получиха се средни кадри за секунда от 57 при минимални 25 и максимални 87. Аз лично не усетих никакви сериозни смущения и играта вървеше съвсем гладко, така че спокойно може да се каже, че нашето супер бюджетно PC с вградената Vega 3 графика се справя с задачата. И реших да направя тест на доста сериозния бенчмарк Superposition. Първият тест беше с настройки Medium и резолюция Full HD. Получих много слаб резултат от 668 точки при средни 5 кадра за секунда. Тогава реших да повторя теста на Low настройка, което в случая включва графика с резолюция 720p. Получиха се значително по-добри резултати от 2128 точки, но това отново са си само 16 кадра за секунда. Все пак не може да очакваме повече от Unigine Superposition, който е много сериозен бенчмарк направен, така че да се използва за тестване на машини за хиляди левове. Тъй че тук това не ме изненадва. По-интересно беше дали и как ще можем да играем играта Fortnite. Направих два теста. Първият беше на минимални настройки при резолюция Full HD. Играта вървеше трудно и резултатите показваха, че сме се движили с средни 25 кадра за секунда, спадащи до 14 минимални с 32 максимални. Това не ме задоволи, практически не бих препоръчал да играете интензивна e-sport игра по този начин. Затова реших да пробвам още веднъж, този път намалявайки резолюцията до 720p и разбира се отново при минимални настройки. Сега вече нещата се движеха малко по-гладко с средни кадри за секунда от 50, минимални 26, максимални 75. Ако чисто естетически бихте понесли такава графика, то от гледна точка на кадрите за секунда не е невъзможно за игране. При Overwatch предприех същата стратегия и още от самото начало сложих резолюцията на 720p при минимални настройки. Получи се среден FPS от 37, минимален 20, максимален 47. Няма как да не тестваме и GTA 5. Настройките бяха минимални при резолюция 720p. Може да видите средните резултати за общо 5 сцени.
над 30 и под 50 кадра за секунда, това е резултат, който влиза в графата приемлив, макар и със сериозни компромиси. С това, хора, приключвам тестовете. Смятам, че е лишено от смисъл да тествам игри като Far Cry 5 или Shadow of the Tomb Raider или PUBG. В заключение, днес ви представих тест на една изключително бюджетна конфигурация, в основата на която е процесорът на AMD Athlon 200GE. Той самият струва едва 120 лева и от него няма как да очакваме да извади някакви чудеса. Все пак конфигурацията в този си вид е напълно окей за лег геймплей, каквито са CSGO и League of Legends. И други игри от този калибър. За малко по-сериозни шутери, каквито са Overwatch, Fortnite, както и за игри като GTA 5, макар че прекусили биха могли да бъдат играни, аз лично препоръчвам да се вземе отделна графична карта или да се помисли за процесор на AMD от по-висок клас, каквито са, например, Ryzen 3 2200G или Ryzen 5 2400G, чието вградени Vega графики имат значително по-големи възможности. Ами това беше всичко от мен за сега, хора. Нека не забравяме да благодарим на партньорите ми от Ion Computers, които предоставиха целия хардуер за днешното видео. Линкове ще намерите в описанието към конфигурацията и към всички нейни отделни части. Знаете ли, че първият Athlon процесор се появява през далечната 1999 година? Тогава той е с тактова честота от 500 МГц и се справя средно с 10% по-бързо от тогавашния Pentium 3 в бизнес приложенията и дори още по-добре с около 20% в гейминга. Това беше всичко от мен за сега, хора. Ще се видим отново в следващото видео. Чао!